Все пак нашата красива радост показва нейните прелести. Гласувайте за тази красива жена. Тя се изказва. А? Чакай. Няма, аз само изпълвам въжето. За мой. Не, примката да си ти казва качена. Минаваш покрай примките, откачаш и след тебе закачаш. Дано не забравиш какво трябва да правиш по пътя. Виж, добре, че ти взе храните. Тук е трудно, а? Как ние на жена, ако ни разлегавим, го олегавим. Ами виж, там в нещо хубаво, удобно и просто я откачи от карабинера и я закачи след това след тебе. Така тя я закачи. Правилно. Точно така. Супер. Страхотно. Страхотно изпълнение от това. Точно това трябваше да стане. Там вече не знам. Мой си го носи с тебе и да се хваща, да държиш така за него. Вълшебния прах за алпинист. Но тук е най-опасно. Жута е. Няма, ти увисваш на въже. Единия край е тук за тебе едната точка осигурена, другата е горе в прихът. След думи ставаш на въжето, трябва само да се набереш. Айде, давай, пък после изказваш благодарност. Сега Катерин.